Така, пичове, добре сте дошли в днешното видео. Днешното видео ще е много яко, така както и за мен е то много страшно. Целият съм обуден от коприва, защото мисля, че би трябвало да виждате какво става тук отзади зад мене. Вървял съм 1.5 часа, за да дойда тук, пеша, и за Twitch, пичове, искам да лайкнете, да се абонирате и така нататък. В момента влизаме в изоставена сграда, то сграда на самия стадион с облекалните, преди тук, където футболистите са се събличали, къпили и така нататък. Добре, пичове, преди да почнем искам да лайкнете, защото наистина в момента косата ми е пълна с какво ли не, краката ми са ожилени от, не знам дали се нарича правилно, от коприва и какво ли не. Добре, пичове, почваме да влизаме в изоставената. Трябва да виждате, ето, от тук. Първо ще минем от долния етаж, то са няколко етажа, ето ако виждате. Ето, така. Ето, пичове, но тук не знам на къде се отива. Аха, тук не знам какво е. Вижте. Това би трябвало да е нещо като мазе, нещо коса. Добре, сега отиваме на горния етаж. Така. Ето тук. Искам всички да лайкнем и да се абонираме, защото наистина 1.5 часа, толкова много сега, колко ма чака още 1.5 часа. Ето, пичове, вижте какво става тук отдолу. Така, това са стари съблекални. Така. Ето. Тук имаме и тераска. Така. Първо влизаме в тази стайчка. Това не знам какво може да е. Ето я. Нищо особено. Така. Накрая на финала ще отидем на тераста, да видим тераста каква е. Добре. Тук пак същата стая. Тук би трябвало да е някаква баня, не знам. Пичове, наистина много ми е зле в момента, защото искам само да видите, наистина, искам да видите. Е, това е бил стадиона преди, то е много голям по принцип, но в момента тревата я закрива, то няма и врати, защото вече са гизели. Ето, пичове. Е, това е, това целият стадиона. После ще минем хубаво да покажем. Така. Сега, влизаме в едната стая. В едната съблекалня. Ето това тук са съблекални, плочки, всичко е имало преди години. Ето каква тук. Ето тук даже са отбелязани плочки, че е имало. Не знам, тук някакви вестници. А, не. Ей, като старите плочки да са били. Ей го, пичове, това в момента е било банята. Ето, тук е туалетна. Ето, пичове, тук е пълно с мухи навсякъде. Хубава си е банята, няма да лъжа. Така. Мале, всичко е почупено тук, бе, брат. Мале, не искам да ударите едно лайк, защото просто направо не знам какво да ви кажа. Направо, наистина, това, че съм го... Това, че съм дошъл тук в тази изоставена сграда, не съм, много ми дойде. И направо не знам дали втори път ще дойда, няма да дойда никога. Добре, влизаме и във втората стая, би трябвало да е втората съблекалня и втората баня. Така. Ето, пичове. Тука, ето и са били шкафове, да, за някакви такива работи. Вижте какво става, тя не е много голяма сградата. Ето. Ето я. Не може да се отлепи той. Какво хубаво е било за малко. Ама искам да ви кажа, че това е сграда от някъде 30-40 години. Така ми казаха преди 20 години някъде, 19-10-15 години е било това. Ето още едни бани. Тук вече има една там. Е това тук. Нищо особено, пичове. Ето. Ето. Вижте. Малко туалетна баня. Еми, това е сградата. Между другото, сега ще ви покажа и стадиона. Така. Сега малко страшно, защото тераста може да се щупи. Ето е тераста. Самата тераса може да се щупи, пичове, и... как да ви го обясня? Просто самата тераса може да се щупи, мога да падна и да се убие. Зато и че няма да ходя там накрая. Така.
Ето, пичове, е, вижте стадиона какъв е бил. Стадионът, между другото, е бил много голям. Аз ще гледам да взема някакви снимки от Google преди години как е изглеждал, да мога да ви покажа да... Е, тук някъде сигурно сега ще ви излезат, или тук, или тук. Да видите какъв е бил стадиона. Много мая, че в момента въобще не е окосен, няма нито, няма нищо, абсолютно нищо и така нататък. Добре, пичове, ние вече слизаме наистина, защото вече е банално. То няма и стаи какво да покажа, даже... Много скучно мисля, но пичове, наистина това много ми дойде. Сега искам да ви покажа колко много трава. Вие ще видите сега с вашите, с мен ще дойдете да излезе от, от самата сграда. Така, чакай да видим тук какво има. Мале, колко много мухи, човек. Ми пичове, излизаме. Сега още какво ма чака? Какво ма чака, пичове? Така, сега от тук трябва да излезем. Вижте, буквално наистина аз не мога... Ви няма да мога да ме видите от самите храсти и така нататък. От тук отгоре къде са, къде отиваме, не знам. Нека видим тук нагоре къде отиваме. Ох! Така. А, аз тук дойдох ли? Да, дойдохме това. Е, това е самата сграда. Съблекалня, така да го наречем. То не се съблекалня. Ето. Не, от тук горе няма да успеем да се качим. Да слезем, че не ми се минава от този път, бе. Но за съжаление от този път трябва да минем. Та. Гледайте, пичове, какво става. Наистина някой кърлеж, не знам как не може да е влязъл и в крака ми. Пичове, наистина ударете едно лайкче, наистина, защото вижте какво става. Искам да видите какво става буквално. Буквално, опа, опа! Вижте какво става, аз сега не знам откъде да излеза. Вижте какво става, пичове. Наистина той, ако не заслужава лайк и какво ли не, аз направо съм леж, краката ми не ги чувствам. От вървене, от трева, от какво ли не. От куприви, мокриви, всичко останало. Така, ето, пичове, ето, вижте какво е състоянието на стадиона. Хубав стадион, аз го усещам, гледайте колко е голям. Хубав си е стадиона, ето тук са били сигурно, тук е бил тъч, ето тук, ето тук е бил тъч. Е, голям си е стадиона, ето. Ето, стария стадион. Но вече не е стадион, вече е поляна. Вижте ми краката колко потъват. Сега ще видите още колко ще потъват. Той не е нищо сега. Е, там тревата даже е по-висока от мене. Ох, ох, мамка му. Наистина дарете едно лайкче, пичове. Добре. Вижте какво става, вижте. Вижте какво става, вижте, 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 вижте. Вижте, през целия път е така съм. Е така, опа. Виждате ли? Трева колкото искаш, баце, който иска да си храни кравите, да идва е тука. Е тука да идва. Селото е Хаджи Димитров. Вижте какво става, вижте, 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 вижте. Направо нямам думи. Направо нямам думи, не знам какво ви кажа друго. Какво ма чака, е тука много ма чака сега. Давай. Вижте, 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 вижте. Вижте, крака ми потъва, бе, брат. Той не е косяно над 5-6 години максимум. Не, повече. Или по-малко, не знам. Айде, гледайте какво става сега. Трева колкото искаш. Чакай сега, откъде мога да излеза аз? Ох! Ох, майка ти! Гледай какво става, брат. Гледай! Гледай! Ох! Майко мила! Къде да видим, Нил? Така. Къде си излезеш сега? Майко мила. Майко мила, майко мила, къде дойдох аз? Виж какво става. О, хужулик са! Ох. Ей, не ударите ли един лайк, заклевам се. Спирам с този YouTube.
Спирам с този YouTube. Спирам то. Няма. Ох, майко мила. Ето го вече пътя за излизане и аз ще се прибия до сега, до тогава. Искам сега да ми видите краката какво са. Буквално. Сега и пътя не знам. Фреши. Ох. Ох. Добре. Това ще ходим да пием водичка до една чешма. И оттам се включа пак. Леле, пичове, вижте какво намерих. Това е кукъл. Вижте, пичове! Къде дойдох аз? Из пустинята! Аз почвам да бегам. И в как мириш мамка му. Гледай какви зъби, бе, човек. Гледате ли, бе, човек? Вие ако ни ударите лайк, че вижте какво съм намерил на земята. Той някакво животно, бе, братче. Кой го е взял, мале, как мириш на... Добре. Няма пипи. Пах ти зъбите. Мале, пичове, представете си. Аз какво правя заради вас, наистина. Какво взимам в ръцете ми, Полине, майко му. Къде е тази чешма, бе? Една кръвичка да ви покажем набързо. Мисля, че я виждате. Добре, пичове, това беше видеото. Дано ви е харесало. Абонирайте се, лайкнете. И мен ме чака още 1 час и 10 минути път. Довиждане.